Те прехвърлят при друга фирма. Inner Grooves Records. Късмет. Скоро след като NWH подписаха Inner Groove Records и пуснаха Бойци в действие, нецензуриран. Бойци в действие. NWH Inner Groove Records. In the midst of a race ride, say it ain't black or white, but I ain't dumb and don't buy it. Talking about a time to heal, but step to it. Time for you to get real, we can't do it. We were looking for healing in the course, see? Out in the valley of the sea, me. But a black man gets no justice, cause a kangaroo court don't trust us. Wasn't the first, it won't be the last. Brothers gotta move to get that ass. Plead your case to C-O-U-R-T, but they never see Y-O-U and me. Verdict by punk ass jury. Open up a black. Джефри Ленакс, Inner Groove Records. Вижте, момчета, Бойци в действие ще бъде страхотно велико. А този албум, Страх от черна шапка, това ще бъде най-диво от всички. Човече, твоите брати ще бъдат велики. Поради простия факт, че сте с мен. А аз имам печеливш екип и съм голям. И съм по-голям от големите. Всъщност толкова съм голям, че ме наричат динозавър. Да, да, да. Братя, трябва да внимавате. Защото говорите за доста проблемни неща. Искам да кажа, това не ви е средния градинския вариант на гангстерските глупости. Ще станете печени, но основата я имате. Искам да кажа, само се погледнете вие тримата. Само се погледнете. Заедно. Вие. Ти, негъра, цвят на комин. Тейсти. Имаш същия външен вид като на Маркус Гарви. Човека, който донесе самоуважението на движението от черно съзнание през 30-те години. И когато говорим за характер, ние се прехвърляме към политическата перспектива, от която произлизате. Ти, Айс. Ти си добър висок момък с цвят на пикня, копеле. Същия външен вид като на Боб Марли. За теб даже се говорят същите объркани неща. Даже можеш да се вмъкнеш в легендата, ако искаш. Но това е друг въпрос. Ти. Ти. Готиния. С червените коси. Изглеждаш като дух в бутилка, копеле. Имаш същия външен вид като на Малкъм Икс. Точно така. Свали си шапката. Исусе. Червена коса. Точно като на Малкъм. Момчета, казвам ви. Вие, братлета, ще станете огромни. Но както ви казах, трябва да внимавате, защото казвате истината. А белия човек не иска да казвате това, което казвате. Да. Защото като хванеш този автобус и ще стигнеш там. Това е тежко. Една секунда. Ти разбираш ли това, копеле? О, да. Противоречието на NWH. Breaking through the concrete, tired of living in an occupied state. Other motherfuckers deciding our fate. Now see Ice Cold, арестуван в Лумпок. Now see me, Ice you in the alley. Now see me, pull you out. NWH, обвинен от Върховния съд. Now see me, burn all this shit down. Now see me, terrorize this town. Gorillas in the mist. В света на рапа NWH, известни също като Негри с шапки, направиха страхотен хит с техния последен сингъл «Бойци в действие». Обаче песента от албума на групата «Страх от черна шапка» също така предизвика осъждането на много обществени организации. Тази група е предизвикателство за всеки нормален американец. Искам да кажа, просто чуйте тези заглавия. Сок от дупе. Отново курвенски живот. Пропаднала курва. Издухай ми к.ра. Ако майка ти не млъкне, ще застрелям к... точка... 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 та... И сега това. Бойци в действие. Ice Cold от NWH казва, интересно, че никой не се оплаквал от предишния ни албум, който съдържа вагина. Защо? Направо от задника. Градински курви и курва, курва, курвенска. Един коледен албум, който включва Дядо Мраз пристига и то не непременно в града. Айс казва, че човек може да говори за курви колкото си иска, но когато започнеш да говориш за истински неща, всеки започва да се ядосва. Е, добре, това е придвижило продажбите на албума Страх от черна шапка до първо място тази седмица в цялата страна. Бойци в действие направи NWH супер рап звезди. Страх от черна шапка стана платинена.